Знаете ли, че поддържането на физическа активност и оптимални стойности на витамин D намаляват риска от развитие на всякакъв рак, включително от рак на гърдата? Какво друго може да направите, за да извършите добре своята профилактика? Това е след 30, всяка една жена може да си направи профилактична ехомамография веднъж годишно, а след 45 да си направи профилактична мамография, както тази тук, на всеки 2 години. За жените с плътни гърди е необходимо мамографията да се замени или с 3D мамография, томосинтез, или с ядрено-магнитен резонанс, защото тези методи са по-чувствителни и ни помагат да се справим по-добре с намирането на рака на гърдата максимално рано. Ако ракът на гърдата е лечим, когато е открит на време. Искаме специално да благодарим на организаторите на Троян Рън и Априлци Рън, че за втора поредна година ни включват в своите инициативи и ни помагат заедно с Българско дружество за борба с рака на гърдата да увеличим осведомеността за профилактиката за рака на гърдата в България.